нейните крака, в които съм влюбена, пак искам да спомена. Ето в тях, не в Петър. Да. Така. Едно всички анонимни мишки го гледат това видео. За да разберете, че тя обича моя крак. Двата. Ето ги. Ще ги гледаме през цялото време, така. Давай ти първа. Виж, имам дупки на черепа. Давай ти първа. Айде по-бързо! Добре, пусни ми крака. Добре, искам единия, да показвам във видео цялото. Да, Иве, ма! Не да. Аре, говори, нямам да гледам. Значи... Мама, пусни ми крак. Имаш свой. Не остави ми любимия човек! Крак на Кати, аз те обичам. Ето. Казах ви, кой ти обичам, доволни ли сте? Ето, не никой, той е. Секси е. Сексово. Много. Давай го. Дружби така да се вижда, ето го. Добре, значи. Говори. Виждаме се дупката на черепа. Боли ме кора. Нямам кора, следователно не ме боли. Аре, говори 1 минута и половина, само да ви кажем. Аре, говори. Добре, ще започна. Ивенце! Ти си малкото Иве. Ох. Започнах си да съм. Не казвам, да. Да. Иве, ти си сладка, Красива, умна, забавна, печена. интелигентна. Много сте сладки в Божи. Да. Друго. 2 минути вече се легаем. Чао. Другото ме мързи, казвам съм ти. Пич си!